Не съм качвала от много време видеа, много се извинявам. Също нямам време да кача трети и четвърти епизод на Момчето с алергията филма. И днес трябва да напълним тази кутия с маниста, защото тук не могат да се поберат вече. Шавам. Така. Тези ги прехвърляме тук. Готово, малко ще бързам. Така, пеперутките отиват тук. Готово. Цветята отиват тук. Меченцата идват тук. Готово. Не знам. Тези рози, и това са рози, идват тук. Другите. Ето тези. Готово. В отделно видео ще ви покажа всичките ми кутии. Ето я. Цяла кутия с кутийки. Падна телефона. Друго какво да примести? Не знам, сега ще ги сложа на квадратчетата и които реша ще ги сложа тук. Ето тук сложих пател, смивка. Тези, не знам как се казва, това е жълтото и грозде. И сладоледа е мандаринката тук. И не знам друго какво да преместя и така ще си остане, само да запълна тези места с нещо. Тази кутия изглежда така. И тази кутия изглежда така. И вижте новата кутия. Вътре има джинджифили. Ще ги сложа в тази кутия. В друго отделно видео ще ви кажа цените на всичко. И ето ги джинджифилчетата и това пингвинче. Чао от мен!